Отрещани са 2000 човека, строени са. Редовна смяна, някаква смяна, друга, не са пуснати всички, са строени срещу нас. Ние се стоим, тук не сме строени, даже създават една напрежение, вие от коисти, вие срещу коисти, ние не сме против тях. Изобщо това не се стреми в дебата. Те са наемни. Похвално е, че все пак видяхме, че в Гълъбово има граждани и че гражданите излязаха да протестират. Да. Нищо, че това е феодала тук. Това, ами... Най-големият феодал може би. Гори, гори. Въпросът е, че вие нямате притеснение да излезете и да изразите своята позиция. Не, никой не си свободни хора. Нас накарат с автобуси. Така, дефинирайте основните си искания. Основното искане е модернизация или ликвидация, това е. Две просто чист въздух. Чист въздух, както на което имаме право всички хора по света. Защо според вас тези работници от Брикел, сигурно половината от тях са хора от Гълъбово, защо те са срещу вас? Ме от Гълъбово да. Странно и интересно и много... От Димитровград няма ли? Не било да интересно, има от Димитровград. Не мога да говоря. Защо? Често хората предпочитат хляба пред здравето. Защото мисля, че не се дават достатъчно добре оценка какво всъщност е това. Може би ни гледат по-надалеч. А вие бяхте общински съветник. Да. Нямаше ли воля в общината толкова години да бъде решен този проблем? Волята на общината в момента е да пази Брикел. Всички общински, нали, фирми ги докараха тук на протеста задължително за подкрепа на Брикел. Тоест тук има общински служители, така? Да, да. Да. Добре. Стига, това е несериозно да има просто на такова. Как да няма, ние снимахме ги, как да няма. Не, защото няма как да ги познавам, затова не няма. Нивото на образование на хората, които искат, освен хляб, децата им да дишат здравословен въздух, които искат да няма проблем с здравните заболявания, защото нека да попитаме Рези на Стара Загора, Гълъбово или Раднево, да извадят раковият регистър, онкологичните заболявания и да видим колко от тези онкологични заболявания са от хората, живеещи в региона. На времето беше започнал един здравен мониторинг и до никъде не стигна. От тогава някой не е подемал такава кампания. Слава Богу, сега се възстановява възможността, нали, да се направи официален национален раков регистър. Слава Богу, нали, това нещо ще бъде в политиките на здравеопазването, но искам да ви кажа, че никой няма интерес това да излезе наяве, защото най-вероятно резултатите ще бъдат кошмари. А последен въпрос, защо от 2004 година, когато беше приватизирана, до сега тя нито се модернизира, нито бива затворена? Тук са жателия на първа линия, къде му за въпрос, не би трябвало ние да вземем отговор. Няма откъде ние да го вземем. А знаят ли децата в Гълъбово кой е собственика на централата? От Бобово долу, не? А защо неговото име се премълчава? Защото не е официално вписано. Господин Янилин Павлов е в другата агитка, може да отиде и да го кой, кой? Янилин Павлов, директор на предприятието. За нас е значение кой е собственика, а това е, че се диша най-мръсия въздух в България, може би с този мащаб. Да, но... Ние сме минали от там. Да. Да. Никой не е за затварянето окончателно на тази централа. Ние сме малък град, малко населено место. В другия край, където са другите хора, те там са по принуда, между другото. Те, виждате ги, те са строени. Това са свободните хора. Това е, всеки има собствено мнение. Така. Сега какво предстоят избори? Дайте ще противопоставим българите, ще ги скараме. Ами, примерно, ще арестуваме по 10-20 човека от турско малцинство и от циганите. Ще кажем, че те купуват гласове. Ами, ДПС е много лесна дъвка. И е дъвчен вече 30 години. Но не виждам тези дали се държат по-добре от ДПС или по-зле. Те чертаят червени линии. Хората от среща аз много ги уважавам, защото наистина
те искат чист въздух, но са стимулирани ли? Колко? 50, 100, 150? Ами ние за 150 ли работим 2 дена? Не е хубаво да си караме хора. Ние сме българи, ние трябва да вървим заедно. Това е. Благодаря ви. Благодаря ви. Казвам се Иван Стойнов. Иван? Стойнов.